Хей ти, стига скролва. Искам да направиш нещо за мене. Направи дублаж на това видео и го изпрати на някой, който има нужда. Ще ти задам серия от въпроси и ще помоля да отговориш честно и истински. И най-важно, сега на момента. Как се чувстваш? Чувстваш ли се специален? Чувстваш ли се щастлив? Чувстваш ли се оценен, важен, чувстваш ли се добре, или се чувстваш сам, отблъснат, недооценен, нещастен. Искаш ли да ти кажа нещо смешно? Не, и аз така си мислих. Сега ли ще се откажеш? Сега ли ще се предадеш? Сега ли ще спреш? Сега ли ще спреш? Те попитах. Или ще дадеш всичко от себе си? То като краката ти те държат. Точно така. И аз знам, че можеш. Затова давай. Направи го. Гордея се с тебе.